Здравейте, това е поредното издание на предаването Зона здраве. Във всички случаи днешната тема няма как иначе да не е подчинена на грипа. В Националната референтна лаборатория доказаните случаи на грип тип Б са два пъти повече от грипа с идването на пролета. Предупреждението за втора грипна вълна в България направи доктор Тодор Кантарджиев преди седмица близо. Той е директор на Националния център за разни паразитни болести. Няма специфична картина между А и Б, това ще уточним малко по-късно. От националното към регионалното, според доктор Тане Перчен, която беше гост на предаването Инфозона на телевизията тази сутрин. Тя е директор дирекция надзор на заразните болести. Респираторните заболявания от 86 са станали 106 през миналата седмица. Респираторните, подчертавам. Така, гост в студиото днес в темата грипа, грипни инфекции, превенция основно и то адекватна превенция. Гост в студиото е доктор Велимира Владимирова. Добре дошла. Благодаря. В един изключително товарен ден, буквално скок под скок и обратно. Да, така. Ще започнем от това цифрите, които доктор Тане Перчемлиева даде сутринта пред вашия кабинет. Как е? Първо вчера да кажа добро утро и бъдете здрави, да, на вас. Благодаря. И на целият екип. Искам да благодаря за поканата. Наистина в това размерно време, пред моя кабинет, както казваме, романтика. В кавички. Така. Ние сме бойци, всички семейни лекари в Стара Загора сме бойци на първия фронт и мисля, че успяваме да се справим и доста добре с предизвикателството, което с всяка измината година е все по-голямо и по-голямо за нас. Тази година нещото, с което искам да започна първо, е: аз съм ваш гост, надявам се, че вие и вашия оператор сте здрави и аз затова маската, която я нося, няма да я поставя, защото вие сте здрави, така разбрах от предварителния разговор, но ще използвам възможността на ефира да покажа как се поставя маската. Няма нищо лошо в това да носите маски, уважаеми зрители и пациенти. Дано не ставате пациенти на този тежък вирус, който е в момента. Маската се слага с металната пластина нагоре, която много добре се пречупва и обхваща носа. Ето така слагате маската. По принцип, тя не пречи, не загрозява. Малко се очилата се замрежват в първи момент, се запотяват, но след това се адаптират стъклата, така че вие можете съвсем спокойно в затворени помещения, в магазини, влизани в болнично заведение, влизане в лаборатория, вие да си носите маската. Не се срамувайте от това. Изкупихте маските и ги държите в къщи. Всички много се страхуват от настъпването на коронавируса. Аз, както казвам, коронавируса настъпва, а грипа ни отстъпва. Разберете, в момента заболеваемостта от грип е много по-голяма, много по-тежка. Протича изключително тежко и мълниеносно. Затова е хубаво, да, вече без маска, да. Мисля, че всички хора видяха и разбраха. Връщам се само за секунда на маската. Вярно, изкупиха се всички маски, но пред кабинетите масово всички пациенти са без маски. Аз съм тук, за да ви кажа и да ви напомня и да ви помоля да си носите маските от къщи. Като сте си ги купили. Като сте си ги купили. Ако вие не сте ги купили, някой ваш приятел, роднина, познат има поне по две кутии в къщи маски. Поискайте си и си сложете. Дори могат да се изпират, като ефекта малко се намалява, но все пак имате някаква защита. Особено пък ако сте болен, вие не бива да стъпвате в болничното заведение без маска, защото заразявате всички хора, които са около вас. Ако няма как да се намерите и доставите маска, купете си тензух, събота и неделя, направете си маски 20 см на 10 с две ластички, нищо трудно, нищо сложно, просто за да се предпазите. Трябва да имаме тази самодисциплина, за да бъдем здрави. Болният или здравият трябва да носи маска или болните и здравите? И болните и здравите. По принцип, болният човек, който е трябва да носи задължително маска, а здравите, влизащи в здравни заведения, влизащи в поликлиники, влизащи в лаборатории, магазини и затворени помещения, трябва да носят маски. А другото нещо, което искам да кажа, е, че към момента трябва да се редуцират всякакви излишни ходения в магазини, молови, кина, затворени помещения. Нещо, което можете да го отложите и да бъде с така наречената отложена спешност.
отложете го, не го правете. Ами да, кажете сега и за вашия, за вашите пациенти, тези, които идват за кокошитран, например. Да. Ами, или за нещо друго, да, което касае отлагане във времето, то не е смешно, ама все пак. Да, значи казвам, има неща с отложена спешност. Не може пред кабинета да казват, аз да мина бързо, защото много ме е страх. Ами като те много е страх, защо си без маска, бе, приятелю? Ами няма. Ами какъв ти е проблема, като си толкова спешен и бързаш? Ами имам един кокошитран от 3 месеца, много ме боли. Нали? Или пък искам да си променя диоптера на очилата. Това са неща, които всеки разумно мислиш човек, мислиш за здравето си, собственото и на околните, трябва да си прецизира ходенията и това нещо да го направи след 2 до 3 седмици, когато се успокои малко грипната епидемия от грипен вирус тип Б, който в момента настъпва с много силна вълна и много висока заболеваемост. Лично аз миналата седмица в понеделник изпратих 8 деца до лабораторията, от които излязоха 7 положителни на грип, трима бяха с тип А и 4 бяха с тип Б. Тоест, за разлика от Бургас, които са изолирали 3 случая и са обявили грипна епидемия, вчера слушах доктор Киселкова, шефка на резието, или колега работещ там, те са обявили. Тоест, още миналата седмица в понеделник с моите случаи не можехме да обявим грипна епидемия. Има ли специфика между тип А и тип Б? Това, което ние трябва да знаем. Това, което ние трябва да знаем е, че грипен вирус тип А протича малко по-леко. Той е предвестник, той подготвя терена за настъпване на грипен вирус тип Б. Прави впечатление всяка година, че тези, които веднъж изкарат грип януари, точно тя ги повтаря месец февруари. Тоест, идва грип Б на един увреден терен, ага, който няма добре изграден имунитет. Специфичното е, че един от противовирусните препарати, който е с по-евтина цена и който допреди няколко дни все още се намираше на пазара, той не действа върху грипен вирус тип А. Остават останалите два препарата, които са под формата на инхалатор, който се инхалира, и капсулна или сиропна форма. Всички вече ги знаят и децата ги научиха тези препарати, които за жалост ги няма. Сега ще кажем за Тамифлу, ще го изречем. Тамифлу, да, тъй като се изкупи, факт. Вчера моя близка приятелка се обади, зле ми я, търся, имаш ли, откъде мога да взема според теб, защото на мен ми действа добре, знам от опит, казва тя. Тамифлу приема ли се профилактично? Защото по-голямата част от от хората, които се презапасяват, и ясно е, че са настроени така да се дава с цел профилактика. Може ли да се взема с профилактична цел? Така, да, тамифлуто е така нареченият озелтамивир, който инхибира невраминидазата на самия грипен вирус. Инхибирането на тази невраминидаза води до спиране репликацията на вируса и възможността на вируса да се размножава и да навлиза в тъканите и в клетките. Колкото по-рано се вземе тамифлуто при първата симптоматика, толкова по-малко клетки и тъкани ще бъдат засегнати от самия грипен вирус. Тамифлуто в лечебна доза се приема 2 пъти по една капсула, в зависимост от килограмите и милиграмите са различни, и в профилактична доза може да се взема един път по една капсула в рамките на 10 дни. Както ремантадинът е другия препарат, отворихме се и говорим с търговските имена, той може да се взема до 28 дни, един път по една таблетка дневно, като не се препоръчва при хора с епилепсия, които се приемат редовно антиконвулсивната терапия. Това е основното противопоказание за приемането на ремантадина. Тамифлуто има един малко неприятен страничен ефект при децата с повръщане. В началото те са с много висока температура, която също при някой води до повръщане, и като дадем тамифлуто се получава едно малко объркване, но затова родителите се предупреждават какво и как да направят. Слагаме свещичка против повръщането най-напред след половин час. Даваме тамифлуто в рамките на един час след него. Е желателно да не се приема храна, вода, за да може да имаме по-добро усвояване. И пак повтарям, колкото по-рано се приеме първата доза тамифлуто, до кой час? Най-късно до 48-я час и началото на третия ден трябва да се приеме, защото иначе виремията е настъпала в организма и, нали, ще има ефект, но организма по-трудно ще се справи, тъй като колкото повече авансираме времето, толкова повече клетки, тъкани и органи са засегнати от самия грипен вирус. Заговорихме за адекватните предпазни мерки, съвсем битови неща. За маската го изговорихме, показахме.
Хубаво е да поговорим и за дезинфектантите, и това е нещо, което изчезна, за тези, които става дума за основа етанол, на спиртен раствор, да го кажем по-ясно. Фармацевтите казват, че хлорхексидиновите препарати нямат действие срещу заразите, освен това, че след приложението, което означава да си сложим дезинфектанта и така да унищожим, ако нещо е попаднало по нашите ръце, до следващото докосване на повърхност или следващото ръкостискане, действието вече е преустановено. Тоест да го имаме предвид, че след като сме направили нещо такова, трябва отново да дезинфекцираме дланите, за да продължим да се предпазваме. Както вие казахте при идването, само се поздравяваме, не се ръкостискаме, не се прегръщаме, не се целуваме и така нататък. Звучи така, леко романтично, както вие казахте в началото за привлизането в разговор, но е факт, че е нещо, с което трябва да се съобразяваме и то хич не е маловажно. И още какво? И съответно можете да разгърнете и това, което казах. Така, аз започваме с ръкостискането, с прегръщането, с целуването. Това нещо просто по време на грипната епидемия трябва да го съправиме. Това е изключително важно. Използването на дезинфектанти, ако все още ги има, и нали, то ги има, хората се запасиха, трябва да бъде в джоба. Трябва да бъде на една ръка разстояние от вас. В момента, в който вие излезете от вас и пипнете вратата на входната врата, вие вече не сте запазени и не, нямате гаранционната карта, че няма да се пипнете с тази ръка очите, да се пипнете носа или устата неволно и да вкарате инфекцията. Казвам, този, който е минал преди вас и се е изкашлял абсолютно неправилно върху ръката си, а кашлянето трябва да става така, и кихането в ръкава или в кърпа влажна за кихане и кашляне, която после изхвърлите и се измивате добре ръцете, този човек, който се е изкашлял неправилно върху ръката, казвам неправилно така, и с тази ръка са останали пръските, частиците, аерозолните, които съдържат вируса, той пипа дръжката на вратата. След това вие минавате, пипате тази дръжка след 5 минути. И честито. И вече влизате в групата на контактните и в групата на тези, които са потенциално застрашени. Дръжки, асансьори, асансьорни копчета, всичко трябва да се прецизира с... Всеки допир. Всеки допир трябва да бъде много внимателен и много прецизен. А за да няма допир, за да не се изкушаваме с пипане на врати и дръжки, аз лично съветвам да се редуцират и да се ограничат до минимум всякакви ходения на публични места. Трябва да имаме много висока самодисциплина, много високо самосъзнание, за да се предпазим. Ние сме тези, които ще разширяваме броя на болните от грипна епидемия, гражданите, ако не се пазим, съответно и коронавируса, който чука на вратата. Да, сега циркулират и двата вируса, което става всъщност доста сложно. И ако през изминалите сезони, през миналите години, сякаш по-скоро говорихте за това, че се омалуважавал вируса. Сега говорим за другото, за другия край, за другия полюс, за това, че предизвика един супер стрес, което е свързано, да, основно с циркулирането, както казах, на двата вируса. За нещо, което също изложихте в началото на разговора, то е свързано с следното. Когато имате симптоматика, се останете вкъщи и така нататък. Едно изречение, което ми направи впечатление, когато говореше доктор Кантарджиев, за това казва, останете вкъщи, информирайте личния лекар, т.е. не отивайте при личния лекар. Един момент, който ще разгледате. И следващия. Ако състоянието позволява да се качите на личния си автомобил, да не ползвате обществен транспорт, да не извикате такси, да не отивате да чакате в амбулатория, където ще направите контакта с други хора, направете го. Съвсем пак казвам битови, някак нормални неща, но като че ли пък не се съобразяват до там, което е повод да ги изговорим. Първо за информирането. Какво означава? Стоя си вкъщи, обаждам се и казвам, зле съм. Това не предполага ли, че трябва да направя преглед или как? Българският пациент не е свикнал и не се удовлетворява само с една консултация по телефона. По принцип, нали, пациентите искат понякога да ни уведомят и нямат възможност да дойдат. Но този грип, който е в момента, протича изключително мълненосно и много бързо настъпват осложнения. Специално при децата, ако вечерта са вдигнали температура, до другия ден до обяд те са вече с бронхитни находки. Така че
тук е малко много рисковано да дадеш съвет по телефона, да консултираш по телефона. Всичко е много индивидуално и не можем да сложим всички под един знаменател, защото някои хора боледуват много тежко, те са имунокомпрометирани, те имат допълнителни заболявания. Някои деца са с бронхиална астма, което означава, че те ще направят пристъп. Ние не можем с лека ръка да ги оставим вкъщи. Аз казвам, искам да го видя, искам да го чуя, искам да го пипна. Да. Така че не бива така с лека ръка всичките да ги слагаме. Стой се вкъщи и се пи тамифлуто и това, което да, го няма. Да се види. Да. И още нещо, което каза доктор Перчанлиева, когато я попитахме за това каква е епидемиологичната обстановка в областта, тя каза това, че като че ли тази година броят на грипно болните е по-малък, но са повече болните с пневмонии, с осложнения. И по този повод дори те пускат една анкета за вече болните от пневмония, за това, за да се установи каква е причината, пак свързано и с коронавирус и с грипен вирус и евентуалното замъгляване на едното и другото. Да, така е. Тази година, както казвам, грипа започва с осложненията. Тоест, те осложняват изключително бързо и осложнението върви паралелно с инвазията на грипния вирус. Няма пациент, който да не е осложнил. Няма. Да, няма. 98-9% от всички деца осложняват. И това е лошото, че тези, които бяха болни януари, са болни отново сега. И нещата при тях протичат много протрахирано, много тежко и дълготрайно време продължава лечението. Редом с изолационните мерки, редом с вниманието, което трябва да имаме, когато болните са наоколо и отговорността към това да пазим околните, с какво можем да завършим, какво да добавим. И за противовирусния апарат казахме, препарат казахме как действа. Маските показахме, бдителността, акцент направихме и на тази думичка и как човек да е отговорен към себе си и към околните. Какви анкети ви се подават? Сега погледнах, доктор Перчанлиева каза, че анкетите от РЗИ се предават на личните лекари веднага. Анкетите получавате с информация за това. Болните, които са контактни, които идват от регионите Италия и Китай. Лично аз имам двама такива пациенти. Вчера съм получила анкетата, която те са длъжни да попълнят при влизане в България. Слагаме ги под карантина. Стандартни неща с лични данни, с пребиваване, престой, идването в България, има ли контакт с болни, съмнителни за коронавирус. И така тези хора се изолират в рамките на 14 дни по телефона. Ние ги трябва да ги чуваме всеки ден и да следиме състоянието. От тук нататък ние не можем да сложим GPS на всеки контактен пациент и да го проследяваме дали се спазва карантината. Тук отново се връщаме на рубриката самосъзнание и дисциплина. Тоест, българският народ трябва да разбере сега, че трябва да бъде изключително дисциплиниран, изключително отговорен към собственото си здраве, към здравето на близките. И именно с този подход на една висока отговорност, една дисциплинираност от всички, едно много високо самосъзнание, за да опазим нацията, да съхраним и хората като цяло, ние ще излезем от тази ситуация. Няма как до всеки болен и всеки контактен да застане по един лекар или по един здравен работник и да проследява неговата миграция. Той трябва да бъде достатъчно отговорен, първо към себе си и към всички близки, да се спази карантината и да остане вкъщи, защото в болниците няма как да приемем всички контактни, които се завръщат от Италия или от Китай. Ето как влияе и по-глобалното към по-личното. Аз смятам, че с отмяна на обществените мероприятия определено успяха всички хора, които бяха авторизирани да извършат това, да внушим сериозността на периода, на времето. Прекрасна инициатива на РЗИ. Поздравявам колегите за това нещо, на областната администрация. Своевременно се взеха мерки, за да не се събират много хора на едно място. Както казах в началото, грипа не отстъпва, коронавируса настъпва. Ще стане едно наслагване и един микс от вируси. Всеки един от тях засяга дихателната система, засяга горни и долни отдели на дихателната система с тежки бронхити и пневмонии. Затова ние трябва да се стремим да ограничим нещата. Изключително правилен подход на
Общински съвет, на областна администрация, на РЕЗИ за това нещо. Аз лично апелирам, както казах в самото начало, към всеки пациент да си прецизира ходенията и да не бързат с изписването на лекарствата си, защото им е датата. Няма да се случи нищо, ако дойдат 2, 3 или 5 дни по-късно, да не се струпват много хора в един и същи ден, особено след великата дата, 7 март, когато ще се раздадат пенсиите и в понеделник ще има страшно много хора. Ако е толкова спешно, елати, ако има много хора, тръгнете си, защото ще спестите 5 лева от лекарствата, ще дадете 105 за лекарства, които ще ги търсите и ги няма в аптечните мрежи. Брилянтна сте. Благодаря сърдечно за гостуването. Благодаря за отделеното време. Романтиката ще... Ще ме чака. Ще... Да. До скорошна среща, дано вече да става дума за, само за превенция, ей така, за повишаване и поддържане на културата на хората. Това беше всичко в предаването Зона здраве. Гост да днес по повод грипната ваканция, доктор Вилибира Владимирова, която е специалист обща медицина. До следващото издание, обичайно в четвъртък от 10. Благодаря на всички, които бяха с нас.